But the fire is delightful. Since we got no place to go. Let it snow, let it snow, let it snow. Then it doesn't show. Тя продължава. Така ще да кажа, че това сигурно е супер досадно за всички, които ни слушат в момента с нашата песен, но хей, решихме в духа на Коледа да развихрим нашите таланти и да започнем всеки епизод с Коледа песен. Честито за нас, честито за вас. Ако не ви харесва, съжалявам, скипвайте първите 30 секунди от всеки следващ епизод този месец. Да, но това ще е реалността. Това е нашата реалност. Знаеш ли, цял месец не спирам да слушам коледна музика и продължавам до февруари. Аз съм мисля, че ако си спирал, има възможност някъде между юли, август, септември да си минал на гръцко и след това ще продължим. Имаше такъв елемент, да. Не, просто не го слушам, това да означава, че не си го пея. Да, добре. Между другото, когато падна първия сняг края на ноември, и беше един такъв приятен момент. Точно излезнах навънка до магазина и цял ден знаех, че ще вали днеска сняг. И гледам през пръвата съм нищо. Викам, Мара, ще отида до магазина. И излизам и точно заваля, като излезах и като се прибрах, пуснах печките и пуснах коледна музика. И готвих цял ден. Бях като някаква съпруга от 50-те. Трябва да си направиш грейно вино. Не мога да понасям топъл алкохол. Да я. Много бързо ме напива. Да, това ме е целта. И не мога. И мирише хубаво в цялата къща. Много говорех си за тази събота, спомням си точния ден. Има вълнуващи новини за споделяне за всички слушатели да е болично. Ти го знаеш, да се прави. Трябва да изкарам някаква физиономия. Още не мога да ви кажа точно какво беше, но тази въпросната събота, за която Диди разказва, тази въпросната събота, в която беше минус 2 градуса, аз имах тотално различно преживяване, защото беше студено и валеше сняг с един наш общ вече познат, гостно да е болично, приятелно да е болично. Работихме по един таен много вълнуващ проект, който още една тайна, този епизод е пререкорднат с няколко дни по-рано, отколкото трябва да бъде. Но упси! Но съвсем скоро ще може да видите навсякъде в социалните мрежи, както и на вебсайта на този наш приятелно да е болично тайния проект, по който работихме и нямам търпение. Аз също. Нямам представа как се получи, беше толкова изтощаващо, толкова уморително, толкова вълнуващо. Това беше големия ми шанс. Като всяко ново нещо. Бъркан си, не знаеш какво се случва, защо се случва така. Но накрая мир. Обаче, знаеш, че този път подходих и супер самоуверено. Сериозно? Да. Имам нова мантра в живота и това е буквално никой не знае какво се случва, защото ти да знаеш по-малко от другите. Мисля, че дължим това на една от последните ни гостенки. Знаеш ли точно днес се вдъхнових Даниела? Да. Когато ни беше на гости и тя разказа за Аполон, мисля, че фестивала? Да, Аполония. Абсолютно, да, за страха и когато... Не страха, но когато... Притеснение. Точно, да. Едно е пред камера да говориш, друго е пред публика истинска, която те гледа. Да. И попитах, наистина как се справяш с всичко това и тя това каза. Просто излизаш със знанието, че знаеш повече от тези хора, имаш информация повече от тях. Аз не съм с нагласата, че знам повече от тия хора. По-скоро съм с нагласата хората, които знам, че знаят повече от мен. Съм ги питал за съвети. Оттам нататък никой няма никаква представа какво се случва в живота, така че хей, аз ще се науча. Опит, грешка, нали така? Започва да си мисля, че никой наистина в живота не знае какво се случва. Никой няма никаква представа какво се случва. Да, всеки се прави, че знае. Родителите ти, всеки. Знаеш ли интересно как за най-светлия месец от всичките в годината, Дядо Коледа, раждането на Исус, така нататък, няма значение. Ние избрахме да тръгнем в точно обратна посока и да говорим за яд, за гняв, за агресия. Но хей, живота е баланс. Ние сме баланс. Те е болично е баланс. Точно така. Пак заповядай. Темата е страхотна. Диди беше тази, която предложи темата и всъщност организира повечето от епизодите и повечето от записите този месец. Така че ако не ви харесва, хей, знаете кога да видявате. Ако много ви хареса, аз също съм участвал. Не забравяйте.
Кратко уточнение. Ние не сме експерти по темите. Да, всичко, което обсъждаме е каквото сме прочели, научили или вие сте споделили с нас. Моля ви, не приемайте нищо твърде сериозно. И ако имате сериозни притеснения или проблеми по даден въпрос, свържете се с професионалист или лекар, който може да ви помогне да го разрешите. Ние сме двама приятели, двама души, точно като вас, и мнението ни не е финално. Или дори задължително вярно. Всички истории и мнения, Или пикантерии, които споделите с нас, ще бъдат преразказани с цел яснота, а всички споменати хора от нас и вас ще бъдат с измислени имена, за да запазим пълната анонимност. Приятно слушане! Миналия епизод загатнахме за активния и за пасивния гняв. Агресия. И всъщност ме кара да се замисля, че има нещо като полезен и вреден гняв. Обясни. Има едни изследвания, които показват, че всъщност чувството на гняв може да ти повиши оптимизма, може да ти повиши и самочувствието в някои ситуации, може да ти повиши креативността, да седнеш и да си по-продуктивен. Изпитвала съм го на собствен гръб, особено когато пия кафе, защото аз обичам кафе, то мене не. И има моменти, в които просто ми тресе нервите, и особено ако някой друг ме изнерви или нещо друго ме изнерви, и съм готова да свърша някаква задача, която съм отлагала дълго време. Не знам дали ти си така. Или когато, примерно, да се застъпя за себе си в някаква ситуация. Пак агресията ме води, но накрая резултатът е добър. Не като да си изкарам, да си изпусна нервите и да е нещо лошо, а всъщност съм свършила работа или съм се застъпила за себе си, но правилно, без резултата да е, нали, разваляне на взаимоотношения. Така че... Това дали има общо с това, което си говорихме за страха преди 2 сегмента, че когато гледаме страшни филми, това след това заради изцяло производството на определени хормони в организма ни, после изпитваш всъщност супер много допамин, супер много щастие, успокояваш си по същия начин с гнева, едната емоция предизвиква после другата като освобождаване. Да, много си прав, точно след страшни филми или някакви видеоигри с страшен елемент, по същия начин можеш след това някакси... Мозъкът ти работи по различен начин. Сякаш виждаш живота като една игра и как да го разшифроваш и да не те е страх от него. Да. Ама и също така, защото си изживява самата емоция, което споменахме сигурно 15 милиона пъти в последните колко вече, 29 епизода на Диаболично. Е много важно да си живееш емоцията и да не я задържаш вътре в себе си, което естествено води до блокажи, до проблеми, здравословни, психически. Просто да живееш каквато и да е емоцията, позитивна или негативна. Абсолютно. Точно наскоро слушах едно интервю с един психиатър, който говореше за това, че хората, които най-много се разболяват от онкологични или автоимунни заболявания, са хората, които са така наречените people pleasers, хора, които са готови да угодят на други, но не и на себе си. Аз също. И страшно много ме изплаши тази статистика, защото колко хора се вписват в тази графа. И той даже се пошегува как имало лекари, които буквално могат да разберат дали човека, когото изследват за онкологично заболяване, е болен или не, като му видят поведението. Ако видят, че е малко по-агресивен към тях, си казват, да, със сигурност ти няма нищо и накрая се оказват прави. А хората, които са изключително мили, изключително разбрани към лекари, изчакват и, нали, извиняват се по 100 000 пъти, човека вече знае, че е много вероятно. Аз мисля, че възпитанието ми е плюс. Да, не. В момента, между другото, чета една книга, много тежка, мемуар на една 30 годишна дама, всъщност много млада, която е била, предполагам я знаеш, била актриса в едно известно предаване, в тинейджърско предаване, така да се каже, по Никелаудион. И всъщност е прекарала целия си живот в угаждане на най-вече на майка си, но и на всеки друг около нея. Кой това? Трябва да кажеш името поне как Жанет Макърди се казва. Книгата се казва "Радвам се, че майка ми умря". Да, изключително тежка и не... Даяна Коледа е. И не е ирония, самото заглавие не е саркастично. Коя тази жена? Как изглежда? Къде участва? Айкарли. Руста? Да. Не! Да, агресивната на екран, но не и в живота. Да, много, много интересна книга, много интересен начин написана и много неща ми отвори очите и много се препознавам в нея. Имаше един момент, хората трябва да ходят на терапия. Има много голям процент от хората, които просто трябва да ходят на терапия и да разберат, че това не е някаква да знам, нещо, което те превръща в сектант, а е нещо, което наистина е там абсолютно за теб. И една от най-любимите ми игри в кавички е когато трябва да си избереш карти и да се припознаеш в една от тях. Защото аз от
Нещо като тази карта. По-скоро са карти с лица. Ага. На мен ми ги постави отворени и имах много време да си избера 4 карти. Една карта, която да представлява как се виждам в взаимоотношенията с баща ми, една в взаимоотношенията с майка ми, една в взаимоотношенията с сестра ми и с работата ми, което също трябваше да представлява взаимоотношенията ми с мен. И картата, която трябваше да представлява взаимоотношенията ми с мен, лицето беше размито. Нямаше очи, нямаше нос, нямаше нищо, беше просто едно сякаш нарисувано с боички водни. И тя се обърна и ми каза, ето това исках да видя. Ти си размито лице. Виж си ясните изгледи във всички карти. Прекарала си достатъчно време да бъдеш добрата дъщеря, добрата ученичка, добрия служител, добрия приятел и не познаваш себе си. Не знаеш коя да е. И аз бях, Как не си се разървала актива, казва някой? Аз нито веднъж не съм плакала на терапия, което не е хубаво. Но отидох там за паниката, ги разбираш, просто седях и гледах си, викам, аз не дойдох за това. Не, с Зорните си говорихме, че отивайки на терапия отваря толкова много неща, които не си предполагал. Да. Но знаеш ли, много е лесно да кажеш, трябва да спрем да бъдем people pleaseri, трябва да отстояваш позицията си. Аз имам този проблем. Изключително трудно. Никога нямаш да се представя. Моля. Ти си толкова директен в комуникацията си, толкова ясно поставяш граници понякога. Сериозно? Да, поне по първи впечатление. Какви граници поставям? Добре, граници може би не, но като кажеш не, значи не, да, значи да, не се извиняваш, не си... Моля, не се извинявам. Изключително добър си и възпитан към хората, но не си от хората, които 100 пъти ще се извиняват заради нещо, защото знаеш, че няма какво да се извиняваш. Не, ако съм сбъркал, се извинявам. Да, няма. Или ако съм сгрешил. Няма да си извинявам, когато не съм виновен, но по-скоро игнорирам всичко, което каза тук-що. Това, което се опитвах да кажа, е точно, че ми е супер трудно да поставям граници. Явно ти имаш други представи за мен. Не знам, аз отстрани не изглежда така, да. Много ми е трудно да казвам не, зает съм, уморен съм, не мога сега. Което, пак трябва да се прави в здравословни рамки, трябва да бъдем здравословно количество егоисти. Но ми е трудно, изключително трудно да намирам време за себе си, да правя това, което аз искам. Защото знаеш, че примерно не съм се виждал с приятелите ми от супер много време, трябва да отделя време на семейството ми, трябва да отделя време на Диди, трябва да отделя време на работата ми. И някакси... Не, на последно място оставам аз, това е проблема. Да, така е. Защото никога нямам почивка, никога не правя неща за себе си. Буквално, ако имам един ден, в който да не правя нищо, се чувствам гузно. Съм някакво, как да съм максимално да си го оползотворя този ден. Имам ли нещо, което трябва да свърша? Ако нямам нищо, което да свърша, да правя поне нещо, което ме развива, да чета книга или да рисувам, или да... Понякога просто се нуждаеш да легнеш и да не правиш нищо, да гледаш тавана, да гледаш филм. И не мога да го правя това. Не ми е трудно да поставям граници, затова съм супер шокиран, като ми казваш, че... Мислиш ли, че това е нарочно? В смисъл? Че сякаш нарочно си запълваш свободното време прекарвайки го с други хора или в други ситуации, за да не останеш сам със себе си и с мислите си. Не, много обичам да съм сам със себе си. Със сигурност имаше един период, в който не се чувствах комфортно с това. Но не мисля, че по-скоро проблема е някакъв различен. Може би крайно време аз започнах на терапия. Но просто въпросът е да поставиш граници, както казвам, не искам да се разболявам заради това. И си говорихме с тебе, че когато не казваш това, което мислиш, обикновено имаш блокажи в гърлената чакра. Помниш ли? Да, ти каза. Което води до съответно премислене, overthinking, притеснителност, anxiety и така нататък. Така че всичко е свързано. Но е много по-лесно да го кажеш, колкото да го реализираш. Много е трудно да поставиш границите в всички аспекти на живота ти. В някои аспекти може би се права. Успявам да го правя. Да, но то пак е баланс, защото не винаги, когато нещо те издразни на момента, има резон да го покажеш и да го изкажеш. Зависи от ситуацията, ако трябва да съм честна, защото абсолютно. Може пък да не си прав и след това да си дадеш минутка да помислиш, да кажеш, окей, може би не е трябва така да реагирам, но знае ли човек? Фокусирайки се целият месец върху гняв и ад и така нататък, се замислих, онзи ден буквално се прибирах от работа, бях в трафик и се замислих как една емоция, когато не можем да я контролираме правилно, буквално може да преобърне целият ти живот. Замисли се колко човешки животи са били съсипани заради една мимолетна емоция, която ако знаеш как да се справиш с нея или просто и да дадеш време да премине, тотално различен развой на събитията може да има. Абсолютно скандално.
искаш да си я вземеш обратно. Това е много депресиращо, особено за няколко дена преди Коледа, но бях гледала една двойка, мъж и жена, които са се карали за определено нещо в дома си и са живели в много висока сграда. О, не. И жената просто в момента на случката, в момента на агресия, бута партньора си в стената и толкова силно го бута, че той от стената отскоква до прозореца, който е било нещо като френски прозорец отдолу. Боже, каква тази сила да ти изкарва тази жена. И човека така накратко пада и до там. Да. И след това Винаги мога да разчитам на теб да не депресираш. Да, съжалявам за което. И жената, и ти не си на себе си, не знаеш какво се случва. В интерес на истината, това малко отклонение, но бях чела, че голям процент от жените, които са в затвора и които си извършили престъпление най-вече срещу партньора си, са жени, които в момента на извършване на престъплението са били така в менструация. Окей. Което е много интересна статистика да знаеш. Ама е логично, като се замислиш, защото е момент, в който хормоните ти бушиват буквално. Точно така. И всички знаем, че жените в този период са най-ядосани, най-нервни. Най-емоционални, най-емоционални. Окей. Знаеш ли точно за това медитацията? Звучи като някакъв ненормален гуру, който седи и си говори за едно и също. За каквото и да говорим, Борис се връща към медитация и йога и спиритуалност. Кристали. Дръжте си кристали в джобовете, но не, в случая говоря за друго. Медитацията в случая влиза в употреба. Ако тая мацка по време на боя с гаджето си беше медитирала, вероятно развоя на събитията ще е различен. Защо? Медитацията помага да се заземим, нали така? Да сме наясно с чувствата си, но и да разбираме, че буквално те не са нас, а са моментно състояние, което изпитваме, да се абстрахираш от тях и да ги оставиш да преминат. И всъщност четох нещо брутално яко, което е свързано с емоциите и искам да споделя с всички, защото смятам, че не знам, някак си звучи логично, обаче когато го чуеш или когато го прочетеш, наистина се забива в главата. Беше нещо от сорта, че емоциите не сме ние. Тоест, когато примерно си тъжна, вместо на ум да си повтаряш, аз съм тъжна, аз съм това, или когато някой те пита как си, какво случва, аз съм тъжна. Не, ти не си тъжна, ти си Даяна Зуб. Ти си Диди и ти изпитваш емоцията така. Но ти не си тъжна, ти изпитваш емоцията така. И това ти позволява две неща. Първо да осъзнаеш колко мимолетна е тази емоция. Защото тя ще премине. Когато казваш, че ти си нещо, това е константа. Когато кажеш, че ти изпитваш нещо, то рано или късно ще приключи. Първо. И второ, да се откъснеш от тази емоция. Защото това не си ти. Ти не си емоцията. Ти изпитваш емоцията. Аз само мисля за заземяване, което казах. Боже, реално се засмях. Даяна, човек е умрял. Искаш ли ти кажа една много яка техника за заземяване, преди да приключим епизода? Стига да не ме хвърляш през прозореца, да. Ами, ще лъжа, ако кажа, че не съм си го мислил, ако няма да си го мисля. Или не. Тогава разбирам. Не съм. Но много яка техника за заземяване. Буквално да си визуализираш. Това казва ли си отива? Не знам. Сядаш си на стола или седиш право, няма значение. И си представяш как от краката ти. Добре, ще го направиш. Окей. Затвори си очите. Може и вие да го направите. Седнете някъде или стоите прави неподвижно, затворете си очите. И сега си представете как от краката ви се пускат клони към земята. Може да са буквално от краката ви или просто да са клони, които да стигат до земята. До краката ви. Сега си представете как от главата ви изтича се един слой светлина, който просто някъде отива в космоса нагоре, право нагоре към небето. Сега си представете как всичките тия емоции, които изпитвате, всичката енергия, която сте натрупали от себе си, от външни фактори, от други хора, вие сте просто един поток. Тази енергия да минава и да се обръща в Вселената. Тя отива към Земята, към природата, отива към небето, към космоса и ви освобождава. И по същия начин се зареждате с позитивна енергия. Супер полезно, когато се чувстваш емоционален. Просто наистина се заземиш и да осъзнаеш къде се намираш. Имаш ли някакъв ефект? Замислям ли се да правиш подкаст? Подкаст? Имаме подкаст, да ви? Верно ли? Не, гласът е много успокояващ. Сериозно? За медитация става, да. Окей. Найс. Да, стъпих ми се краката, така че предполагам. Усети го? Сработило. Супер. Може да ни пишете и вие дали сте го усетили.
Също така дали трябва да започна собствен подкаст без да яда, където прави гайдед медитации. Мога да ви пея, може да е подкаст с пея. Омага sleep медитация, като първите 10 минути аз седя и говоря за живота. Сега си представяте това. И после започва Jingle bells, jingle bells, jingle bells. О, ще травматизираш много хора. Sleep paralysis. Благодаря ми, че бяхте с нас този четвъртък. Да, както вече разбрахте, темата на месеца е гняв, агресия, видове агресия, какво правим, за да се справим с нея. Остават ни само още 2 епизода до края на този сегмент, като последния нашето любимо интервю, което няма търпение вече да ви обявим вълнуващия гост, който ще присъства този месец за край на календарната година, за край на първия сезон на Диаболично. О, вау, само след 2 седмици. Само 2 седмици. Очакваме ви следващия четвъртък и приятен ден за сега. Приятен ден от нас. Чао! Чао!